благословен ради во имя Господне. Ти си Боже наш и Тебе славу силай, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присни во веки веков. Светник, и Сина, и Святаго Дух. Възлюблени в Господа, братя и сестри, дошли в днешният ден, тук, пред този величествен храм, посветен на светият мъченик Трифон, когато българският народ свързва със своето земеделие и битие. Празникът бе на 1 февруари, но по желание и усмотрение в днешния ден на църковното настоятелство при този храм и кметството град Харманли, сторихме потребното. Дойдохме тук, за да отправим своята молитва към Бога. Свети Йоан Богослов казва: нищо това, което вие желаете, ако не бъде благословено от небето, няма да се случи. Здраве, Беркет! Здраве, Беркет! Ай-я! Здраве! Слава Тебе, Боже! Адио!
Благословено за всички приятели на апетит и на вас лека работа! Кога да носим още? Къде? Ички жищите големи. Еми, това може да ги направи само майстора. А, не съм много големи. Ще ги нижа, повече викам с картата манинга. Вот ни казах, че я взема я ракия, мракия нещо. Е, къде има тази чаша? Колко пари купиш? 2012 година. Еее, всичкото търти приско. Три поне, три фонзар.